цяло време. Има план. Може да си предвиши и от тяхна. Да намери информацията за това на директорията, да се възползва от момента на бизнеса. Това е една проект в Мастър Бранша, поддържа и да не по директория, като да не си да само често. Защото просто това не е мъртно, че е функционално на на различните подвати на
територията, какво мога да правя, какво не мога да правя. И така нататък. В случая, това не е интерпретирано в нашия текст. Thank you.